Знаете ли, че водородната терапия може да бъде ключов помощник в борбата с диабет тип 2? Ново медицинско проучване от Китай показва, че инхалациите с водород помагат за намаляване на кръвната захар, подобряване на холестерола и намаляване на възпаленията. Как точно водородът помага при лечението на диабет? Водородът е мощен антиоксидант, който неутрализира вредните свободни радикали. Те са основна причина за оксидативния стрес и възпалението, водещи до инсулинова резистентност. Когато вдишваме водород, той достига до клетките и помага за възстановяването им. Учени от болницата Фуда в Китай провеждат мащабно проучване с 1603 пациенти. Пациентите са разделени на две групи. Едната група използва водородна терапия плюс стандартно лечение, а другата само традиционни медикаменти. След 6 месеца резултатите са, меко казано, впечатляващи. Пациентите, които вдишват водород, имат значително по-ниски нива на кръвна захар, подобрен холестерол и по-нисък риск от сърдечно-съдови заболявания. В обобщение, водородната терапия помага при лечението на диабет, тъй като намалява нивата на кръвната захар и подобрява инсулиновата чувствителност. Балансира холестерола, намалява възпаленията и оксидативния стрес, безопасна и няма странични ефекти. Водородната терапия не заменя стандартното лечение, но може да бъде мощно допълнение за по-добър контрол на диабета. Аз съм Стефан Панайотов, собственик на HHO България. Близо 15 години ние проучваме и прилагаме на практика ползите от водорода за човешкото здраве. Ако искате да научите повече за терапията с водород при лечение на диабет и още над 140 вида заболявания, разгледайте нашият сайт hhobolgaria.com.